Здравейте, бе, играчи! Кариерата с Локо София е тука. Да направим някой друг матч, че вие забравихте. Обаче цъкаме Food Champions, цъкаме с Фанатика, правим някакви други клипове и въобще не може да се вместиме да цъкаме и кариерата с Локо София. Ние искаме всичко да пускаме, ама няма как да стане. В края на моите видеа ще виждате и моите членове на канала, които са няколко вече, им благодаря много. И в края на клиповете ще имат техните имена с едно така символично клипче с поздрав. Дано да им хареса. Може да пускаме и друг път стримове. Там се активизирахте, гледахте. Малко Food Champions завърших в Gold 3. За съжаление не играх добре. Но играта просто не позволяваше да игра добре. Тук имаме нови играчи в Локомотив София, направили сме няколко промени. За бъдеще ще искаме по принцип да привличаме само българи, но към момента това не е... няма как да се случи. Добър вечер, приятели! Здравейте от стадион Васил Левски! За дербито между ЦСКА 1948 и Локомотив София. Привлекохме цели 5 футболисти. Но само двама от тях ще излезнат като титуляри днес. За отбора на ЦСКА 1948, Тодоров, Георгиев, Атанасов, Тодоров, Василев, Климентов, Сандански, Орачев, Шопов, Пешов и Валиенте. За нашите, Василев, Орачев, Крачунов, Иванов, Шоков, Фелипе, Профета, Петров, Карачанаков, Белтраме, Мартинович и Диков. Всичките играчи на ЦСКА 1948 са в тяхната половина. Най-вероятно ще играят на контратаки днес. Затворено играят към момента, но възможно за нашите! Топката рикошира и ще има корнер. Ето го този изстрел там. Центриране на Шоко. С глава Диков. Много голяма опасност. Браво на Василев. Не можехме да противодействаме по-добре там на нападателя на ЦСКА 1948. Въпреки че там наш играч даде всичко от себе си, но просто не можа. ЦСКА 1948 с центриране. Предотвратихме опасността и сега възможно за контратака за нашите. Фелипе Профета показва скорост, която е нетипична за него. Диков! Възможност! Хайде бе, момче! Тридесет и седма минута вече. Отборът на Локомотив София играе по-добре към момента, но все още не може да реализира. Няма ли засада тук? 1-0 за ЦСКА 1948. Няма засада. 38-та минута се оказва златна за домакините. Ето откъде тръгна атаката. Това подаване там. И просто защитата беше пропукана. Двойно подаване там, Петров. Диков! Хайде, Диков, този път вкарай! 1-1, 41-та минута, Диков изравнява. Браво! Ето за това става титуляр, макар че имаме вече няколко нападатели, нови играчи имаме, но Диков остава. Светослав Диков в 42-та минута изравни след тази добра игра там на Петров, новият играч в нашия отбор, новата десетка. Ключов момент за изравняване на резултата, точно в края на първото полувреме. И се надявам да започнем по-добре второто. Сега обаче възможност за ЦСКА 1948, добро центриране и това е гол! 2-1 за ЦСКА 1948, за втори път същият играч ни вкарва гол, Валиенте. И ние трябва да се връщаме отново в матч. Ето как там Мики Орачев не действа добре. И за неговия пост има нов играч. И той трябва да показва добри игри, иначе всеки един може да бъде заменен в един момент. Края на първото полувреме дойде. Точно Мики Орачев ще бъде сменен. И новото попълнение Бабакан. Двама футболисти влизат. Нова възможност и от нищото става вече 3-1. От нищото става 3-1.
Не можем да се намесиме в защита, да наскочиме някой, да изиграеме ситуацията като хората. Какво такова, що той не може да играе, ти го утешаваш. Какво го утешаваш, да не ти е жена. Гледай, гледай какво направи то смутаняк. Хе, еби глупака. Другия матч няма да играе то. Гледай. То бива да сгрешиш, ама чак па толкова. Всеки път, батко, всеки път ще ми бъркате вие молници такива. Аре бе, Диков. Аре бе, типа си я повеждаш 4000 крачки, бе. Ще ни вкарвате бати, смешите голове, постоянно ще ни бият, всеки ще ни бие нас. Ние биеме с зор, 1-0, те ни вкарват някакви голове от всекъде. Ще ни оттепаме един по един, ей. Ей, добре са, пак дърпаме на засадата. Дърпат нашите, за къде дърпате бе, братле? За къде дърпате? Аз ли ви давам така да дърпате, бе? Аз ли съм умника или вие, бе? Все си мислим, че вие сте, абе, не ми пращайте като игра, бе, хора, бе. Не ми пращайте като игра. Едно съм си нервен, пращате ми някакви партита. Гледай сега как нашите дръпнаха, гледай. Гледай. Е, това защо го направиха? Кажете ми защо го направих. Да направим изкуствена засада. Ние сме малумни, бе. Ние не сме футболисти, ние не играем никакъв футбол. Гледай. Ха! Те вместо да го гонат то, те излизат за изкуствена засада. Абе, какъв футбол играеме ние, бе, човек. Какъв футбол играеме ние, бе. Абе, нас трябва да ни спрат въобще да не играеме никакъв футбол. То няма смисъл. Ние не играеме футбол. ЦСКА 1948 ще ни убие днеска. Айде, Василев, айде. Не казвам, че си ти виновен за головете. Не казвам. Но просто имаш колеги, къде ти пречат на играта, батко. Диков, айде ти, бодни им го, бе. Бодни им го, бе. Бодни им го за 4-2, върни се в мача. Чакай да видим някой друг да сменяме. То си е... Ей, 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 ще ви избием един по един, бе. Ще ви избием един по един, ще ви изгоним всичките. Мамка ви аз. Мамка ви мръсна аз на вас. Ще пуснеме тоя винер. Ще го пуснеме тоя. Тоя винер май ще го преименуваме, нали, от школата. По един ще взимаме. Ще го преименуваме с българско име, само да видя откъде е, че не помня. Между другото, пишете, ако се помните откъде се преименуват. Търсихо, дева, не го намерих. Да си го преименуваме с българско име. Да си ни е кеф, като вкарва. Какъв винер минер, какъв е тоя винер? Те много ни бият, ама не заслужаваме чак толкова да падаме. Просто защитата, един автогол, един път дръпнаха на изкуствена засада, един път заспаха и то... Как да играеш повече? То просто не става. И във FIFA-та е същото, и тук е същото, заспиват и то не става. Явно, явно аз не ги владеем нещата. А вкарайте ми 5-ти гол, да се знае, че съм оттепали. Добре са, пак скочи му, поне му скочи тоя път, тоя Крачунов. Тоя Крачунов в другия матч няма да померише терен. Аз ви казвам, за такива центрирания, където не излиза пред топката и дърпа на изкуствена засада, просто да забрай за футбола. Да забрай за футбола. Няма как да стане. Дай му на тоя винер, той при тоя не може да стигне. Типе, къде би ти му даде? Пати футбола играме. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Не съм вервал, че ще доживеем такова нещо да гледам. Да гледам такъв футбол. Ние ще изпаднеме всеки момент, бе, батко, с такава игра, бе. Ние ще изпаднеме. Гледай го, вратар. Той не може да овладее тази топка да я фане. Нямат тия момчета, нещо са си сринати. Нямат морал, нямат ценности, ценностна система, няма футбол от тях. Гледай, пак му отстъпихме много. Браво, Топа да се намеси един път. То Петров, иначе сега къде тръгват, добре си се представи. Еми автоголове, изкачаме на засади изкуствени. Това се повтарам пак. Не играхме никакъв футбол. Претрепаха ни от бой. ЦСКА 1948. Те навързано куче хлеб не могат да. Футбол тръгнали да играят с нас, ще ни бият сумати голове. Ние сме ненормалници от всекъде, бе, батко. На 13-то место. Добре, че сме на 13-то. Ние заслужаваме 20-то. Къде са тази игра, така ще играме, бе, човек? Това направо не е истина. Как така ще играме такъв футбол, бе? С ЦСКА играеме за купата, човек. Сега дай тук да си изложим като такова. Какво ми говорите? Айде, айде. Squad rotation.
ще си ротейшън. Те не могат да играят, аз ще ротейшън. Ротация ще правим. Але по тренирите малко се научете да играете. Дришлюци скапани. Ще си ходите ви от надежда. Ще си ходите, пак на село ще се върнете. Василев е 100 пъти по-добър. Росък Карбонери, обаче ще трябва той да играе. Не е много хубаво това. Килама ще играе вместо Врачев. Това Винер, не знам дали да играе. Диков ще си играе. Към Винер. Винер, Минер. Карачан, ако си играе по лявото крило. Това Бабакан няма да играе. Това Мартинович, той е някакъв скаран с футбола май. Ама нищо. Белтраме. Ще играе Белтраме. Това Бабакан дали да е в групата. Хайде ще го вкараме. Първото ЦСКА ни би 4-1. Сега да видим второто. ЦСКА София, дали ще ни бият и те. Те ще дойдат на нашия стадион. Чай да видим дали сме на нашия стадион за купата, не знам. Добър вечер, приятели! Играеме на някакво друго съоръжение. Мачовете за купата се играят другаде. Препълнен е стадиона, така че хубава атмосфера. Е, има празни места тук таме, но все пак атмосферата е добра. Ние излизаме с малко по-различен състав от миналия. Чай да дигнем тоя стол. Айде, Локо София! Айде, тоя път повече на сигурно, без такива простоти, да излизаме на изкуствени засади, защото ще ви изгоним всичките. Всичките ще ви изтрепам. Ако трябва малко по-бавна игра, повече подавания, Роса Карбониери, него го намразих много след един от матчовете. С септември, ама тоя матч ще го пусна. Карачанаков, центриране, брат, центриране! Килама, новият ни играч, центриране, много добро центриране, там защо Диков се опитва да прави задни ножици, не знам. Опасността продължава. Хайде, момчета. Така настървено си играе. Давай са, давай, връщай са, че те са на контратака, са опасни. Та топка мина лесно. Браво на Карбониери. Браво, точно така ще си спечелиш пак титулярно място. Джеферсон. Ще има възможност за центриране. Там ще... Браво, браво. Наш играч този път не спа. Не проспа ситуацията. Джеферсон с ново центриране. Василев лови. Добра атака на Локомотив София. Центриране трябва да видим. Какво бягаш от топката, бе? Номер 11. Браво. Не. За малко да си я вкараш, братле. За малко да си я вкараш. Първо викам браво, че я стигна. Нищо. 0 на 0 през първото полувреме. Изключително странно полувреме, няма удари за нито един отбор, такова полувреме до сега не бях играл. Полувреме с голямо надлъгване, с битка в центъра на терена, но целта оправдава средствата, играеме матч за купата, така че нормално е да сме предпазливи. Всяка грешка тук е фатална. Тук Диков заспа, можеше да си изостри повече атаката, атака на ЦСКА сега. Браво, добро заставане на Василев. Какво е това нарушение сега? Защо трябва да лутвам и да се побърквам, човек, че давате такива нарушения всеки път? Защо трябва да се нервирам, като сега ще ми вкарат и гол от нарушението, дето нямаше нарушение, братле. Нямаше нарушение. Добре бе, добре бе, не ми вкараха. Това ще е гол обаче. Това щеше да бъде гол. Първият удар на ЦСКА, много, много опасен. След тази така дупка, която се отвори, просто късмет, Локомотив София тръгва в атака. Какво е това влизане срещу Диков, бе? Даде му картон, много ясно. Та, ако си я беше фанал, директно си го извеждахме. Ще му влиза отзад като касапин. Бати смешник. ЦСКА може да се възползва от нашата грешка, не? Айде, айде, изчисти, де! Айде, пак се бавиме! Пак се бавиме, ще ни вкарате! Един час не може да изчистиме топката, бе! Какъв футбол играме, бе! Втори матч вече! Бориме се сега толкова време, сега накрая да се осереме! Намеси се, намеси се! Моля ти се, намеси се! Правиме много грешки, правиме много грешки! Не можем да вземе тази топка, много са настоятелни ЦСКА, ние не сме! Ние им се дупиме, ние им даваме, гледай! Гледай, какво му, ние му се дупиме. Дай му дупе, като не може да играеш. Ей, ей, ей. Здравето ще ми вземете. Бабакан заменя Мартинович.
75-та минута. Матчът е много тежък. Матчът си е много тежък. На живот и смърт си е матча. Но към момента просто отстъпваме в определени компоненти от играта. Мислех, че и сега ще отстъпиме в защитата. Но това може да е много добра атака. Хайде бе Бабакан, хайде бе Бабакан. Не. 82-а минута вече. Матчът е много напрегнат. Такива грешки ще го напрегнат още повече тоя матч. Възможно за ЦСКА. Браво. Браво там. Не знам кой беше. Петров мисля. Да, точно Петров. Петров. Възможно за Петров. Хайде решавай матча. 1-0 срещу ЦСКА в 85-та минута ги наказваме. Хайде бе. Хайде и ние можеме, бе. Толкова труден матч. Но трябва да внимаваме срещу ЦСКА. Миналия път ги поведохме точно така на края за първенството и ни изравниха 2 минути след това. Директно правиме някакви промени. 1-0 за Локомотив София срещу ЦСКА в мач за купата. Страхотно, че поведохме точно Петров, новият играч, който дойде от Тетър като разменна монета, но показва изключителна класа и миналия матч игра добре. Диков с перфектно подаване, много добра визия за играта и ето го този гол. 1-0 за Локомотив. Ето го с външен фас, точно на ръба на засадата. Там номер 11 покриваше засадата. И с външен фас Петров отбеляза. Това момче определено е един удар. Удар за нас, трансферен удар. На всичкото отгоре и българин, което е много добре да играеш с българи. Ще пуснем Семерджиев. Но къде да го пуснем? Искаме малко защитната линия. Стефано Белтраме ще излезне. Точно Петров ще мръдне малко по-напред. Крачунов ме е страх да го пускам. Другите играчи са офанзивни, така че само една смяна. Белтраме излиза, Семерджиев влиза. 1-0 за Локомотив София. Много важен момент за нас. Дано да не ни изравнат. От тук нататък защита. Защита, яко защита. Яко защита. Миналият път ни изравниха. Хващай, Василев, защо не го ловиш? Лови. Изчакай, изчакай. Изчакай, не бързай. Не бързай. Ритай. Диков там да сваля. Диков може. Петров. Давай, давай, давай. Фал, фал. Фал тук направо. Излизаш и я правиш 2-0. Джеферсон. Ето го това момче Петров. Виждате по какъв начин си я цъкна. Технично. Супер играч. 90-та минута отброяваме. 90-та минута. Продължението навлизаме. ЦСКА е под сериозен натиск. Локомотив София е на вихара си. Внимавай, Шоко. Напред точно така. Нищо. 4 минути е продължението. Още 2 минути остават. 2 минути. 2 минути на надеждата. 2 минути, в които Локомотив София трябва да докаже себе си и да спечели срещу ЦСКА, да ги отстрани за купата. Това е грешка. Това е сериозна грешка, която може да ни коства много. Тази грешка може да ни коства много. Браво! Браво! Това ще е края на матча. Това ще е края на матча. Локомотив София победи ЦСКА с 1-0. Матч за купата. Изхвърлихме ги. Хайде! Браво! Тежък, тежък матч беше. Само един удар имаме към вратата. Те имат 5. Много по-добре играха като чели, но важното е, че ги бихме. Бе. Важното е, че ги бихме. Трудно беше. Много труден матч. Ето ги останалите срещи за купата. Това е епизода, приятели. Абонирайте се, цъкайте камбанката. Ако искате, членувайте към канала. Вече имаме няколко членове. И следващия матч играеме срещу Лудогорец Разград. Може да пуснем и кариера и нещо друго. Ще видим какво ще пуснем. Важното е да се абонирате. Хайде, до нови срещи. Чао, беше ви приятно. Мерси, лека нощ.